Изпълнението не се получи. Обходни действия от страна на Арсенал. Джако Юшер. Хубаво подаване. Ето това е добра ситуация за отбора на Арсенал и резултат е открит. О, какъв гол! В четвъртата минута. Санти Касорова. Джако Юшер, много интелигентен пас в наказателното поле. Кратко разбъркване там. Има ли кой да стреля? 2-0 за Арсенал. Минутата е 14-та. Тил Уолкът май ще бъде големия. Топката застава Месут Юзил, центриране. Изчистена е топката, но недостатъчно добре. Имаше рикошет, няма обаче игра с ръка, след което много тежък удар. Невероятно! 3-0 за Арсенал. Фамозен гол на Джако Юшер. Всичко се получава. Уилшер. Отново Джако Юшер влиза на скорост в наказателното поле, подава и това ще бъде четвърти гол. 4-0 за Арсенал. Хеттрик на Тил Уолкот. Центрирането от тъгови удар е факт. Увисна Успина и Уест Бромвич намалява резултата. Грешка на колумбийския вратар.